Надявам се чрез тези натоварвания да успея да се възстановя изцяло. Бяхме на морето с жена ми и с група приятели на Созопол. След плажа, някъде в интервала между 15 и 15:30 часа отидохме да обядваме в един ресторант. Успях да бодна веднъж с вилицата. Втория път ръката ми беше вече вдървена, не ми се подчиняваше. Сигурно съм погледнал доста уплашено. Помислих си в един момент да пробвам да стана и тогава почувствах, че и десният ми крак, защото парезата е от дясната страна, че и десният ми крак е като налят с злово. Жена ми, понеже е лекар, веднага разбра какво става, сложиха ме да легна и, както знаете, стана един панаир. Иван постъпи при нас преди около месец. Той постъпи при нас в тежко общо състояние. Сутринта имах усилена рехабилитация. Работя с двама персонални рехабилитатори. Едната се казва госпожа Веска Колева, другата е госпожица Надя Николова. Двете съчетават много добре опита и младостта се съчетават и дават прекрасни резултати. Започваме да работиме още на същия ден при приемането. За да изготвим една рехабилитационна програма, ние, терапевтите, едно от най-важните неща, което ни е необходимо, е да направим функционална оценка на състоянието. На базата на тази функционална оценка ние се ориентираме каква рехабилитация може да проведеме, каква рехабилитационна програма, какъв план да изготвим за възстановяване. Оценяваме потенциала, който е изключително важен в възстановяването и в процеса на мониториране и проследяване на прогреса. Почти всичко съм видял, просто да оздравея.